The next speaker is Mr. Ilchev, and you have 1 minute. Благодаря, господин председател. Стана така, че произнасянето на думите България, Румъния и Шенген в едно изречение се превръща в илюстрация на един голям парадокс. Работната група за Шенген даде положителна оценка. Съветът реши, че двете страни са готови. Парламентът потвърди същото. И дори на 24 юни правителствените ръководители се споразумяха решението да се вземе не по-късно от септември. При очевидната логика в тази серия от действия, резултатът днес е нулев. България и Румъния продължават да чакат неизвестно до кога. Натрапват им се изисквания, които изглеждат формулирани ад-хок. Тези изисквания не проистичат от договора за присъединяване. Те създават неравнопоставеност. Двете държави членки, които блокираха присъединяването на Румъния и България, упорито защитават един парадокс. Трябва да се заяви категорично. Отказът от положително решение за присъединяване на България и Румъния създава неприемлива ситуация, която преминава в политическа изолация на двете държави, а нашия съюз не бива да бъде жертва на изолационизъм. Браво. The next speaker is Mrs. Sargentini, and you have 1.5 minutes. Dank u, voorzitter. Deze week nodigde Roemenië Nederland uit om te komen kijken hoe het land de grenzen bewaakt. Roemenië wil bewijzen dat het aan alle standaarden voldoet. Ik vind dat een mooie geste, maar het gaat niet helpen. De Nederland...